установка. Финансиран от Агенция за хората с увреждания на стойност 9834 лв. Част от оборудването е стерилизатор за книги с UV лампи, което позволява върнатите книги да се стерилизират на момента, а не да се карантинират 72 часа, както предписва Световната здравна организация. Машината стерилизира 6 книги за 30 секунди и те са напълно обезпаразитени за ползване отново. Другият реализиран проект – библиотекари за социализиране на културно-историческо наследство чрез интерактивни технологии и мултисекторни сътрудничества на стойност 5000 лв. Е финансиран от Министерството на културата по програма Регионална дейност. По този проект придобивката е сензорен информационен киоск. Това оборудване дава възможност в условията на социална и фактическа изолация гражданите и гостите на търговище да се запознаят интерактивно с културните, историческите, природните забележителности в област Търговище, както и с личности, творци, свързани с Търговищкия край. И в навечерието на Коледа Регионална библиотека споделя своето задоволство и от трети реализиран проект Култура и духовност в здравословни условия на стойност 43 087 лв., финансиран частично от Фонд условия на труд към Министерството на труда и социалната политика. По този проект се реализира ремонт на лечащия покрив и освежаване на работни и сервизни помещения. Заповядайте да ви демонстрираме новите придобивки и как покрива не тече.